хора, аз съм Тинти, съм тук с още видеота. Здравейте хора, аз съм Екзампъл. Те не влязох, един влезе в третата, аз ти я бъде. Айде се представя, аз съм Екзампъл, ще тук с още видеота и ще пребия брат ми. Хлаза в третата. Влязох. Не, първата съм. Днес ще играем в КНС. Аз съм в първата. Първата сме 8. И хора ще играем на КНС. Тафила, първата бе. Първата съм. Чакай да си намазвам къде. Някакъв джак. Да, ако видите имам оптипайн. А, да, днеска съм с друг скин, не съм се знам по-добре. Да, това е друг скин, т.е. С друг играта, защото не можах да съм с друг, защото не можах да вляза. Но ще е същия екзампл. Да, спасвам си и много извинете. За 5 секунди. Само да не съм такъв късно. О, аз съм сняг. И аз съм сняг. Ето те, Мони. Ела, аз знам много добре къде да се скрива. Имени... Кога се ставам, не знам ти къде ще. Къде ще се скрива? Това може 8 минута. Аз съм имам към едно блокче. Къде ти да? Той почна да търси. Ето те. А ти ли са? А не! Това ли си бил ти? Ти се предсакава. Да, какво ми меч. Степ. Ема ти якото място на мен. Аз съм се скрил там при едно легло. И а там ли са... Не, не се крия. Бог ще скрия на по-хубаво място. Аз съм на много хубаво. Ма не се крия. Зато не ми става 5-4. Опа. Да. Аз не знам къде да се скрия. Искам някъде, където мога да ги улем. Нали знаеш у нас за тераска? Да. Аз съм там. Аз ще дойда при теб. Чакай, има един. Ти искаш да го убери. А, ето го, аз го видам. Значи ще дойда при теб. Ти си сняг, ама аз съм взял мястото за сняг. Аз знам къде е за сняг. Он е там. Он е там. Там. Скрих се. За малко. Е, сега ще дойде. Чакай. Има един нинджако при теб, забелязваш? Да, 7. Дън-дън-дън-дън-дън-дън. Идвай. Не го би! Няма да се види. Ето те, Мони, биш. Ела. Не, не може. Си. Не! Не, няма. Това беше гано. Аз се скрив кенефа, там не пускаш. И аз си бъдам. Виж, е тук има някакъв дуб. Да отиде, бе. Ето, скрих си. О, аз ти му трепам някакво, защото ми е скучно да се даде така. Това е тъпо. Или пък ще се скрия някъде, където... О, не, аз се скрия на едно пъска, защото ми е скучно. Аз намерих един, къде се скрия. Няма никакво. Никой не виждам. Скучно ми е така да седе на то. Аз го търся. Това там не бъде. Трябва да ми бъде, аз тя не ги трепам. Уууу, гледам!
Представи си, като си, като си пукче, да ти се вижда името. Не, бегал. Аз видях един, който преди ме подгони, също го изтреба. Леле, скри се на най-тъпото място и това не ме видя. Леле, това най-големия но. Аз ще го подгоня това. Ние бихме бега. Да, айде да влезем ние двамата с някоя във втората. Айде във втората. Четирима сме. Искам да взема от мен. Ще запиша нещо. О, той има много грозен скин. Аз имам същия. Вижте какъв ме грозен. Това е по-як. Не, то му е по-грозно косата и, и това. И кото. Кото и риза са малко. Не, риза то му е. Страни не му е нарисувано там. Всъщност, отзад му е някакво уразниво. Кажи му риза. Страни му е жълто. Ужасно. Моя по-хубав. Кажете дали моя по-хубав на коментари. Да. Това ще го спектейте. Ето, дай ама екземпл. Ааа, ти си Беня? О, аз съм Мани, ти къв си? Такова на дет се седи. Ти кво си? Аз съм... Тол. Ано? Тол. Какво? Къв дето с... Стълба. Дето, стълбичка. Града ли? Не бе, стълба. Дето седи на него. И аз съм като теб. Това е смехионно. Аз някъде се скрия, аз не знам. Това е най-тъпото нещо на света. Не, нещо но... без диск, как спрях. Умря ли? Мхм. Удари хоне нещо без диск, как спрях. Нещо и така. Аре, нали къде се скрия, някъде без мога да бие някой. Това ще търся някой да го се тръгва. Рафи, къде си? Не знам. Знаеш. Няма да те убия. Тръгни на... Тръгни на... Към фонтана, към фонтана, бе. Ето ме. А, ето те. Ето ме отзад. Абе, не виждаш? Мони ме, извети. Първи, ето ме. Не ме ли виждаш? Ето ме. Атка, беги, беги! Не, Мони, беги! Чакай да го дара, мърди! Ей! Подай го! Ай, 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 така, сякаш аз го бил! Аз го бил! Сякаш аз го бил! Давай, бий го! Пукия човек! Да ми бий го! Не мога, да се доближи малко. Да ми бий го! Но ти лъжи! Да ми бий го! Но ме! Бий го, бий го! Трябва да трепай! Не, още малко!
Ай, не ме ли да умре? Дази. Дави би го, дави ти. Ова, ова. Ето. Ли, то милички си изплаши. Не. Аре ще го подгон. Не, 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 не. Да ти тъпи това. Върви. То не виждам. Дека те. Ще удара. И аз ще удара те. Не. Мърди, идва един. Никой не идва. Мой мърди ще убия. Дай, пробвай се. Дека те, мърди се. Не. Мони, не. Не, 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 колко беше яко. И ти почва да ме биеш. Аз няма ще те убия. Удари два пъти. Не си мисля, че ще ме убиеш. Я някаква синя вълна седи тук. О, не, педруско! Не, педруско! Как ме да бие? Има някакъв със синя вълна. Как ще има така? И си беше застанал така и да го пукаше. Да, ти убий го. А, това е един друг. Ам бил! Ти пъч! Аз това си синята вълна. Рафи, лада помогнеш, има една синя вълна. Избяга ми някак. Ето я. Ладно. Има Анвио! Да бе, ето сега. Ето я! Рафи тръгна към мен. Рафи, ето го! Ето я! Я бе, удря! Това ти може така. Убих я. А, не, как така? Пата! Рафи, виж, там има букшел! Да бе, убих. Рафи, аз ще взема букшел, а ти вземи той. Гъдам дам да гъдам дам да гъдам дам да гъдам. Е, как може да малко? Това шефа, бати! Тя са... Нещо под вода са по-силни купчетата. Не знам как. Виж, че нещо ни трябва. Не мога това! И аз! Убих единия. Ай, сега ще го хвана. Рафи ще се заб... Рафи ще мина от другата страна. Ти го дай. Убий го! Давай, от другата страна, минавам, идвам. Убий го! Какво? Убий го. А, и аз убих ония, душов. Те са най-силни под вода, защото имат много баки ни изстрелват и ние хвърчим. Ето ми ще как го предпочвам. 7:35 почнахме, сега е 7:47. Бъде, аз ще да влезем в предпоследно, там има един. Коя? Предпоследно. Айде, я съм. Ма не, това е тази гата там. Не, аз ще оставам сега. Защото има много пак. Абе, то само ще следва. Аз трябва. Аз почти никога не съм бил купче на нея, затова искам. Ясно. А, да ви кажем, аз съм с Спайдър в момента. Кло! Да, а, не, аз трябва. Защо като ще толкова много чак толкова време трябва да чакаме? Да, имам йо за прав. Но малко трудно заради час, това съм. Аз съм сложил йо за прав на едно хипче на коментарите. Не знам как се казва. А, да, лад прави две. Не знам дали го качих. Би трябвало. Айде, това е най-якия спорт, не? О, да, то с грозния стиле при нас. Винаги. А то е, има някакъв като на Даймонда. Три, две, едно моите да съм купче. Ти е сбукшел съм. Аз съм дърво. А, ти имаш къде да се скриеш. Но. Той е ти Санстоун, леле. Миличкия, той е Санстоун. Не знаеш какво е Санстоун? Рафи, не знаеш какво е Санстоун? Е, тук ще, аз се скрих. Не, някъде къде, че мога да ги бия, само не се закръща. Рафи, ти не знаеш какво е Санстоун? Рафи. Какво? Не знаеш какво е Санстоун? Да. Има един, който е такъв. Оу. И няма къде да се скрия. У, ето го един.
Аз съм чувал. Е, не можах да го фрасна нещо, аз стирах да си запаля лампата и... Аз съм застирал на... Там всички. Не. Аз ще ходя при тях, ще пробвам. Аз съм при един трима, сега ще го трепаме. Ние сме трима на един, върху един покрив. Къде? Там при букшефа, има един покрив. И ние сме трима на един и го трепаме. Той се опитва да се качи на някого. Да дойда ли? Да, ако искаш. Да. Той знае как да се качи. А вие как се качихте? Не, имаше едно купче. Аз умирах. Аз ще отида там и ще ги убия сам мир. О, този главният скин пак трябва да го гледам. Аз се обръщам. Още ли си тук в път, тъпива? Той не ме вижда. Май го уби. А! Не, уби ме! А, моля. Чао. Как ти да го? Но ние вече са умряли. Аре ще играем 4 игри. Не, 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 вече почнахме и 35 са и 50. А. Ние че колко? 15 минути ли? Да. Ох, то мап наистина е гаден, защо е мап? Има къде да се скриш с Асто? В къщичките има едни, където има вази. О, ти се опитва се. Ти беше дърво, защо не се скри там в това? В къщичките, там където има. Е, как се качи горе? Ами отстрани има там един камък, на който трябва да скочиш на него. Да, да. Как те видиш, ти покърш. Давай, скри. Айде, хора, това беше от нас. Айде, чао, ще се видим в другия път. Чао, хора! Чао!